I can't stop, туруруру. Здравейте хора, как сте? Тук като беше пролетно навънка времето и беше страхотно, сега изведнъж стана зимно. Ето вижте, много е гадно и неприятно и всякакви такива. Не знам дали ще видите от тук. Видяхте колко е зимно. И така, здравейте на всички хора! Тъй като от много време не съм качвал клип, реших днес да кача един клип и се надявам да ви облея с идея. Вау, тук има риба. Тралалалала. Да, както казах, от много време не съм качвал клип, освен кавъра. И като казах кавър, искам страшно много да благодаря за подкрепата, която ми дадохте, за всичките положителни коментари. Тъй като аз не го харесах как изглежда кавър и не се харесах как пея, но все пак вие ме подкрепихте и много благодаря. Днескашната тема за клип е 13 неща, които да правим докато сме на диета. Предлагам да започваме да не увъртаме с някакви други теми, направо да започваме с великото клипче. И така, на първо място съм сложил да се решавате задачите по математика. Косинус алфа плюс косинус бета. Изобщо има ли такова нещо? На второ място съм сложил чети книга. По-късно асасините се събраха в двора. Продължаваха да се наслаждават на победата. Дървените трупи се бяха строполили от наблюдателната кула върху рицарите долу и повечето бяха премазани още с първата вълна, докато другите бяха пометени от втората. На трето място е да играеш някаква игра компютър, например на Assassin's Creed. Номер 4. Танцувай. Добре, ай това няма да го правя, че ще има големи изгъзици. Номер 5. Разглеждай си профила в YouTube. Номер 6. Брой пари. Така, пред себе си имам огромна сума пари, която трябва да преброя. Не знам дали ще успея, много е трудно, прекалено е трудно. Как ще ги преброя тези толкова много пари? Така. Трябва да се подготвя. 2. Номер 7. Прави папка по стокознание. Супер, албума по стокознание е готов. Я да го разгледам. Пшеница, ориз, супер. Гриз, хляб. Прекрасно. Тук са разбъркани. Алкохоли. Супер! Номер 8. Гледай готварски канал. Много съм гладен. Искам да намеря готварски канал. Трябва да намеря канал. Трябва. Къде има? Къде има? Беше в течение на нещата. Девето място е да правиш кавър. Здравейте, името ми е Даниел и днес ще правя кавър. Защото съм на диета и съм много гладен. Обичам шопската салата, обичам ракия и маслини, обичам банички с боза и всички други храни така. Десето място е да гледаш риби. Рибки мои, как сте днес? И аз ви обичам, рибки. My sweet little babies, I'm gonna eat you today. Номер 11. Колекционирай книги. Обичам си колекцията от книги. Защото съм на диета и обичам да ги чета. Колекция моя, Орденът на асасините, братството, моята любима книга, която прочетох. Сега Орденът на асасините, прозрение. Как хубаво мирише. Номер 12. Намисли си желание. И накрая номер 13. Великото последно нещо е да нарушиш диетата. Вече не издържам на тази диета. Ще умра от глад. Отивам да я нарушавам.
Обичам банички! И да, хора, това беше клипчето за днес. Страшно много ви благодаря, че го гледахте. Пак ви благодаря за кавара и всичките тези неща. Очаквайте следващия ми клип, който ще бъде скоро, след не знам колко време. Сега ще продължим с реклама на няколко човека, така че не им помня имената, затова ще ги сложа в края на клипа в един черен екран. И така, благодаря ви много, хора, че гледахте пак това клипче и чао!